kolege, evo da počnemo sa 38. godišnjom skupštinom Srpskog arheološkog društva. Odlučili smo da prvo otvorimo ovu izložbu. Izložba je gostujuća, pošto ove godine se skup održava u Pirotu, Muzej Ponišavlja i Srpsko arheološko društvo. Zamolili smo kolege iz instituta i sa muzejem iz Sofije da učestvuju na naš skup i da nam daju stanje arheologije Zapadne Bugarske i oni učestvuju i oni su izrazili želju da i njihovu izložbu prezentujemo tokom ovog skupa. Mi smo to prihvatili i eto, nalazimo se u galeriji, gradskoj galeriji Čedomir Krstić u Pirotu, da otvorimo ovu izložbu. Pored te izložbe koja je, koliko je rekao direktor, ona je bila u Istanbulu, da, tako, prošle godine, i evo sada je u Pirotu. A pored te izložbe oni imaju i svake godine arheolozi Bugarske imaju i svoje plakate, tako da pored te izložbe vidite ovde Bugarska arheologija 2014. na touch screenu moći ćete i tu izložbu da vidite, tako da ovom prilikom otvaramo dve izložbe i ja ću da sada dam reč domaćinu izložbe, u stvari njihova je izložba iz instituta sa arheološki muzejem iz Sofije, on je pri akademiji Bugarske, i izvolite ime i prezime. Kazam se Stefan Aleksandrov od Националния археологически институт музей и използвам тая възможност от името на Националния археологически институт музей към Българска академия на науките да благодаря на организаторите за любезната покана да участваме в този прекрасен научен форум. Мисля, че 38, да? Yes. И да предам поздравлението от страна на института на всички участници в този форум. Това, което с удоволствие дойдохме тук и се надяваме, че това ще бъде началото на едно дълго и ползотворно сътрудничество между вашата и нашата археологическа гилдия. Това, което виждате зад вас, около вас, са всъщност едни така кратки бележки, отбелязващи развитието на българската археология от 1878 година насам, по периоди и в онази част можете да видите как стои въпроса с законодателството в България по отношение на археологическите проучвания и опазване на културното наследство. Надявам се, че това е нещо, което ще даде възможност за сравнение, да видите къде сме ние, къде сте вие или как стоим ние в рамките на опазването, проучването и опазването на европейското културно наследство. Искам само да ви